В един малък германски град, обвит в мъгла и забрава, се крие тайна, която не е била разкривана с поколения. Под привидното спокойствие на Пирмасенс, древни сенки дебнат, готови да погълнат всеки, който се осмели да ги разбуди. Градът диша с миналото си, а всяка улица шепне истории за неразгадани мистерии и скрити ужаси. В този град пристига семейство от Сенегал, носещо със себе си не само багаж, но и древни традиции, ритуали, забравени от света, но не и изчезнали. Сред тях е и един млад дух, който не подозира, че съдбата й е да се изправи срещу тези мрачни сили. В очите на младите се чете не само надежда, но и предчувствие за задаваща се опасност, докато се настаняват в новия си дом, криещ зловещи тайни. Страхът се прокрадва в тъмата, когато млади хора започват да изчезват безследно. Амина, главната героиня, открива стари дневници и книги, разкриващи мистични символи и забравени ритуали. Мистични сили контролират всяко движение, а командоси се появяват в сенките, търсейки отговори. Градът е обхванат от паника, докато Амина се опитва да разгадае зловещата загадка, преди да е станало твърде късно. Битката започва в изоставена индустриална зона, където Амина и командосите се изправят срещу дядото и неговия син. Светкарици осветяват небето, мистични амулети блестят, а предмети падат и експлодират около тях. Това е сблъсък между сянката и светлината, между страха и смелостта. Един избор ще определи съдбата на всички, а лицата на оцелелите жени показват смесица от страх, надежда и непоколебима решителност. В кулминационен момент, Амина успява да отклони зловещия ритуал, спасявайки жертвите от сигурна гибел. Дядото пада в сенките, а синът му е обезоръжен, неговата власт е сломена. След тъмнината идва светлина, а градът започва бавно да се съживява, хората отново се появяват по улиците. Но сенките оставят уроци, които никога не се забравят, белези от миналото, които ще напомнят за преживения ужас. Амина стои на моста над реката, слънцето изгрява на хоризонта, символизирайки ново начало. Усмивки се появяват по лицата на оцелелите жени, докато градът се пробужда за нов ден. Сенките на Пирмасенс е история за смелост, оцеляване и несломимата сила на човешкия дух. Очаквайте скоро този завладяващ роман от кубинеца и Сейди Парада, който ще ви потопи в свят на мистерии и напрежение.